Ще бъда кратък, книгата не е никак дълга. Чете се преди лягане. Най-много да заспите малко по-късно, отколкото сте планирали, но бързичко, 100 страници. Може би първо трябва да започна с едно признание. Причината да не превеждам аз на негово превъзходителство тази вечер е, че аз чешки не знам. Подобно твърдение може да така, не знае, пък, нали, виждате. Няма да повярвате, като прочете. Какво тръгнал да прави. През последните години също така се занимавам професионално с преводи, особено на икономическа литература. Стана така, че аз избрах само първата книга, която да превеждам. Всички останали почнаха да избират мен, самите книги. Обикновено с тях вървеше и по някой човек, който ме дърпаше. Те каже, няма ли свърши една работа за нас? Когато тази книга ме избра, това се стана в един много студен автобус на път за летището, с тук присъстващия издател. Той ми показа една страница. Книгата веднага ме избра и каза, виж сега, ще се разберем така, научаваш чешки веднага, превеждаш, признаваш си го публично и редактора решава какво ще прави. Редактора не е бил много, съдейки по това нещо. Така че, като че ли моето до някъде лекомислено подхождане, казах си, виж сега, превеждал си някакви дебели книги, нали, тук има една дебела такава моя. Така да и колегата ми се помогнал малко, но повечето е моя вътре, не си мислите, не съм съавтор, казахте ли. Да подхождайки така лекомислено, се оказа, че книгата ме глътна. И ме глътна с нещо съвсем различно. Вътре няма литература. Вътре няма никакъв маниер, никакво маниерниче. Има един човек, който застава срещу вас и ви разказва на език, който можете да видите навсякъде. От улицата до кварталната кръчма, до градския транспорт, до интервюта по телевизията. Застава един човек, който е доста нахъсан, който дълбоко вярва в това, което иска да ви каже, който е много по-осведомен от вас за това, което иска да ви каже и ви го казва по начин, по който няма как да му кажете не. Абе не е така. В известен смисъл, президента Клаус е хулиган. В най-положителния смисъл на думата. Представете си един човек, който не отстъпва, и не отстъпва не само пишейки, защото понякога е лесно просто да напишеш нещо и да го издадеш и да казваш, бе да, аз стоя за думите си. Той може да се изправи пред Европейския парламент и да каже абсолютно същото нещо, на абсолютно същия език, на един чешки, който е разбираем за всеки негов съгражданин, който, за съжаление, до някъде, поради факта, че е далече от витиеватата измислена реч, която е в момента норма в европейската политика, се възприема несериозно. Възприема се буквално хулигански. Президентът Клаус има наистина репутация на хулиган. Но тази книга не е правена за да се чете от евродепутатите, не е правена да се чете от хора от Европейската комисия, защото фактите вътре те ги знаят. В крайна сметка те са ги измислили, те са ги създали, те са тяхно. Това нещо е направено така, че да обясни на всеки от нас, в началото на всеки чек, защо президентът е избрал този път, който е избрал. Така че книгата се чете бързо, но се възприема бавно. Възприема се... Аз лично се връщах страшно много към отделни пасажи, препрочитах, преглеждах, викам си, боже, това не може да е вярно, отварям Google, сравнявам цифрите, викам, леле, вярно е ужас. Така че, може би това е едно наистина много добро, много праволинейно, много пряко въведение в това, което в момента се случва в Европейския съюз. И е много трудно нещата вътре да бъдат оборени, защото човек е в кухнята и знае факти, които ние самите, ако искаме да ги разберем, трябва да ги търсим доста бавно и мъчително. Така че, веднъж преди лягане, но след това доста безсънни нощи. Благодаря. Благодаря на Петю Ангелов, както винаги е образен и картинен. Само държа да подчертая, че той е един от най-добрите български лингвисти и полиглоти. Превежда включително от китайски. Така че леко се само, как да кажа, подцени. Честно бе, не знам чешки. Добре. Аз пак казвам, че който прочете тази книга, не може да си помисли, че преводача не знае чешки. На това място трябва да благодаря, разбира се, и на редакторката доцент Маргарита Младенова. И може би пропуснах да извиня посланик Здравко Попов, който замина вчера на служебна командировка и това е причината да не може да дойде тази вечер.
Сега давам думата на Еделина Марини от сайта EU Insight, която, ако нещо не ви е ясно за Европейския съюз и европейската политика, питайте нея. Добър вечер. Всъщност аз след тази реплика по-скоро искам да припомня една на Конфуций, че колкото повече знаеш, толкова повече осъзнаваш, че нищо не знаеш, така че моят случай с Европейския съюз е същия. Присъединявам се към досега изказалите се мнения за тази книга, която мен също много ме впечатли, тъй като е първата книга, която чета от Вацлав Клаус и съм жертва на медийното отразяване на това кой е Вацлав Клаус и подходих с един стереотип, че става дума за автор евроскептик и затова много се амбицирах да прочета отказа, който получих. Един вид така, дайте да видим сега къде ще му открием слабите места и къде той бърка. Вместо това се изправих срещу... почувствах се всъщност на масата на един диалог, който чешкият президент всъщност иска да започне, тъй като в Европейския съюз диалог с точно тези аргументи не се води. Вероятно всички знаете, че последните 2 години обсъждаме неща, които имат нужда спешно да бъдат решени сега, веднага, в отговор на финансовите пазари. Ако, примерно, попитам някой от вас какво всъщност прави в момента в Европейския съюз, вероятно първото нещо, което ще ви мине през ум е Гърция, след това дълговата криза, Португалия, може би и нещо друго покрай това. Но всъщност основният проблем, който всички ние трябва да обсъдим и покрай фискалния пакт стана особено ясен, е всъщност на къде вървим. И именно това много ме впечатли в Вацлав Клаус, който затвърди всичките противоречия, които аз самата имам, защото занимавайки се с Европейския съюз изцяло, ежедневно и ежеминутно, както и той самия описва в своята книга, ставам жертва точно на хората, които се занимават с Европейския съюз. Спира човек да може да си представи какъв би бил света без Европейския съюз и започва да се чувства като част от този европейски демос, но всъщност въпросите, които той повдига, са изключително важни. И едно от тези противоречия, които ми изгря в главата, докато я четох и докато слушах и преводача, който ме изуми с своя талант, е, че всъщност, ако Вацлав Клаус беше мой президент, щях да приема абсолютно всички негови тези. Тъй като наистина това е човек, който използва всяка минута, за да изпълни своя граждански обществен дълг, да каже това, което мисли на всички хора, които нямат времето, нямат знанието или просто нямат желание да се замислят. Но, за съжаление, той не е мой президент. Мой президент е друг, не искам да го обиждам, ще му дам 100 дни да докаже какво може. Но досегашните ми президенти не ми даваха достатъчно основание да застана на позицията на Вацлав Клаус, поради което аз по-скоро бих се възприела като човек, който симпатизира на европейската интеграция, докъдето и да стигне тя. Но това, което исках да ви прочета и с което смятам да завърша и всъщност ме хвърли наистина в големи размисли, е това, което и Калин спомена, докъде стига европейската интеграция и това, което той пише, че европейската икономическа интеграция, изградена като цяло върху един нелиберален светоглед, вече изчерпала либерализационния си потенциал. Било поради съзнателна съпротива, било поради идеологически доводи, които препятстват неговата реализация. И затова в нея започват отчетливо да преобладават, а на практика и да доминират регулаторни антипазарни елементи, които не само укрепват икономиката, но и допълнително я отслабват. Този цитат просто в контекста на всичко, което става в момента в Европейския съюз, ми се струва изключително точен и не точен като толкова определение, колкото база за размисъл какво става и откъде да тръгнем от тук нататък. Така че с това ще приключа. Книгата абсолютно си заслужава да бъде прочетена, най-малкото защото ние всички сме част от този Европейски съюз и не може да се оставим да бъдем увлечени просто така от нещо, което не разбираме и не участваме в него. Благодаря, Делина. Не знам дали си давате сметка колко голям комплимент направи тя на тезите на президента Клаус, тъй като толкова вътре в европейската проблематика и под влияние все пак на, как да кажа, мейнстрима в Европейския съюз,
Аз много благодаря и съм много радостен, че Аделина е оценила прагматичните и изключително разумни аргументи на президента Клаус в една посока, която все още се смята за еретична на ниво Европейски съюз като цяло.